Готово. Пише, че съм на живо. Сега да видим дали наистина е така. Не успях да се включа от лаптопа, така че минавам на резервен вариант. Резервният вариант е от телефона. Има ли хора, които ме гледат? Ако има хора, които ме гледат, нека да пишат, да се отбележат, да сложат по един палец, да видя, че наистина съм наживо. Добре. Може би просто още няма никой, който да се е включил. Аз тогава ще се представя, докато чакам да видя дали някой ще пожелае да се включи в днешната тема за безплатна тест практика. Казвам се Светлана Тодорова и се занимавам с техники за емоционална свобода от 2017 година. Сертифициран практик съм, също така и по пренареждане на матрицата. Занимавам се също с семейни констелации, акашови записи, кристалотерапия, лечебен код и много други подобни неща. Завършила съм също Шамбала медитациите. Днешната тема, която избрах за безплатна тест практика, е как да помогнем на децата за високи постижения и за успехи в училище. Тази тема избрах, защото наистина, като всяка година, наближават изпитите на учениците и това наистина създава много стрес и напрежение за абсолютно всички. И знам, че е така, защото аз самата съм майка на две деца. Минала съм веднъж с това нещо, през това нещо с голямото ми дете. Сега минавам през същото с по-малкото ми дете. И знам, че много от нещата, които ние не сме отработили като родители, остават като тежести за децата. След което върху тях искаме прекалено много неща, които са непосилни за тях. И така им създаваме допълнителен стрес и напрежение. Другото, което е учителите и цялата образователна система и обществото като цяло също създава допълнителен стрес и напрежение, защото абсолютно всеки един човек има неотработени тежести, свързани с ученето от неговото детство. И цялото това нещо се усеща. И когато наближат такива моменти, то просто става активно и се усеща от останалите. А децата са много чувствителни. И освен, че ги товариме с нашите лични товари като родители, те усещат също така и товарите на техните учители и на всички, които въобще участват в тази дейност. Да, виждам, че вече някой ме гледа. Много се радвам, че има човек, който се включи в видеото на живо. Това, което ми се иска, много бих се радвала да се случи някой ден, е тези много прости, супер лесни и високо ефективни техники за емоционална свобода да има начин да бъдат внедрени в цялата образователна система. Много бих се радвала, ако може започването на всеки час да започва с една-две минути тест, защото това би махнало стреса на учениците от междучасието. Всички знаем какво е в училище.
Какво се случва в междучасието, как се дразнат съучениците, това създава допълнителен стрес в учениците и се отразява съответно на тяхното учене. Много би било полезно, ако преди всеки изпит се отделят 5-10 минути да се понижи стресът в учениците преди самия изпит. Това би било чудесно. Въобще има толкова простички, много лесни, неотнемащи много време неща, които могат да бъдат направени и да бъдат внедрени за бъдещето на децата. За едно по-добро бъдеще. Защото в крайна сметка всички ние искаме децата ни да са по-добре от нас. Нали така? Надявам се, че няма нито един родител, който да иска детето му да е по-зле от него. Мисля, че е точно обратното. Абсолютно всеки един родител иска детето му да е по-добре от него. И затова си мисля, че би било прекрасно, ако някой ден видя тези техники, внедрени в образователната система и използвани от учители, от директори, от цялата образователна система и не само. Ако може да отидат и в други сектори на държавата, би било прекрасно. Но нека се пак да започнем от някъде. А откъде по-добре да започнем, освен от децата? Те са нашето бъдеще. Те са нашето продължение. Радвам се, че виждам вече хора, които се включват на живо. Така че ще започнем с този лайв. Така, благодаря на тези, които се включиха. Както вече казах, имах технически проблеми и не успях да се включа от лаптопа, така че резервният вариант е от телефона. Вече сме на живо, вече има хора, които са включени. И сега ще започнем нашата практика. Както днес писах в публикациите, бих искала да ми напишете на всички, които сте се включили, ако е възможно и ако не се притеснявате, защото остава в интернет пространството като запис, да ми напишете как ви стимулираха вашите родители или баби и дядовци или учителите ви. С какви негативни методи ви стимулираха за вашето учене? Какви неприятни емоции, случки и спомени от вашето израстване в училище си спомняте? Моля, напишете ми, защото това ще е много полезно, за да можем да проведем една прекрасна практика и да изчистим част от тези неприятни негативни емоции и спомени. А докато вие пишете и чакам коментарите, понеже от опит знам, че те пристигат с мъничко закъснение, аз през това време, докато вие пишете, ще продължа да кажа няколко думи за техниките за емоционална свобода. Те представляват много просто потупване по крайните точки на меридианите. Всички знаете, предполагам, меридианите са енергийни канали в тялото. И когато се потупва по тези точки и се изричат неприятните емоции и усещания, се разтоварва напрежението и се достига в алфа състояние, което успокоява ума и също така се изчистват от енергийната система тези неприятни спомени и емоции. Разтоварват се от цялата енергийна система. През това време енергията започва да тече по-свободно в самото физическо тяло, по меридианната система и също така и понякога изчезват и мускулни блокажи, които са се таяли много отдавна в телата ни. В същото време, докато потупваме и изричаме тези напомнящи фрази, в подсъзнанието се отключват спомени. Спомени от нашите години в миналото, когато сме били на по-малка възраст. Сега ще говорим само за този живот. Така че спомени от когато сме били на по-малка възраст могат да излязат включително и спомени от наталния период, когато сме били в утробата на майка ни. По принцип могат да излязат спомени от минали животи, но както казах, сега ще се фокусираме изцяло върху този живот. Когато излязат тези спомени, с потупване можем да
отблокираме застоялата енергия там и също така можем да сменим спомените. Не, че ще се върнем в бъдещето и ще сменим нещо наистина случило се, но ще се изчистят от нас негативни емоции и ние ще започнем да реагираме на определени ситуации по различен начин. И това е много ползотворно за нашия живот. Все още не виждам никакви коментари. Ако се появят такива, ще поработим с вашите коментари. Ако не, аз направо ще ви питам. Когато бяхте ученици, казваха ли ви, че ако не учите, ще станете чистач или ще чистите кофите, или че такива като вас с лопата да ги ринеш, дето за нищо не стават непрокопсаници или нещо подобно? Защото това са много често изрази, които съм ги чувала от хора, че по този начин са ги стимулирали, така да се каже, по негативен начин. На вас случвало ли се подобно нещо? Може пък вие да имате друга опитност, с радост ще я чуя. Ще изчакам още няколко минути, дали ще се появят коментари, ако все пак искате да отговорите. И също така, може да споделите това видео във вашите дневници. Добре. Успях да включа лайфа от лаптопа, за да мога, т.е. да го гледам, за да видя дали би там да дойдат коментарите по-бързо, но там също все още няма коментари. Окей, добре. Значи тогава просто ще започнем да потупваме. Ще направим един рунд потупване с това, което така или иначе аз знам и имам като опитност и съм чувала. След което вие ще ми дадете ответна реакция. Така, тъй като казах, че съм през телефона и не бях подготвена за това, е възможно докато потупвам малко да се клати образа. Но предполагам, че това няма да пречи на самата практика. Който е запознат с тез, знае кои точки се потупват. Който не е запознат с тез, няма нищо сложно. Единствено ме следвайте и потупвайте там, където потупвам и аз. И повтаряйте това, което повтарям и аз. Ако междувременно ви изникнат нови емоции или спомени, бъдете отворени, каня ви да ги споделите в коментар, за да може да потупаме и върху тях. Така че сега не знам по какъв начин да закрепя телефона, за да мога да потупвам на карате точката на ръката. Ще направя някакъв опит. Добре, може би все пак успях. Потупваме на карате точка, така се казва карате точка. Ще потупваме последния начин и ще изричаме следните фрази. Въпреки, че имам много негативни спомени от ученическите ми години и от начините, по които ме стимулираха моите родители да уча, аз приемам себе си и всичките си чувства. Повтарят се на глас изразите. Въпреки, че имам много негативни спомени от ученическите ми години и много неприятни емоции от начините, по които ме стимулираха да уча, аз приемам себе си и всичките си чувства и избирам да дишам свободно и спокойно. И ще го повторим още веднъж. Въпреки, че имам много неприятни емоции и спомени от ученическите ми години и от целия период, в който съм учила, включително от всичко, което родители и учители са ми казвали за ученето и за това какво ще се случи с мен, ако не уча и не изкарвам добри оценки или не завърша добро образование. Въпреки това, аз приемам себе си и всичките си чувства и избирам да дишам свободно и спокойно тук и сега, където се намирам в безопасност. И сега повтаряме. Всички тези неприятни спомени и емоции от ученическите ми години. Толкова много учене, толкова много труд,
толкова много домашни, толкова много изпити. И винаги трябваше да изкарвам отлични оценки. Ако не изкарвах отлични оценки, не беше добре. Трябваше винаги да съм на ниво с оценките. Винаги трябваше да съм с отлични резултати. Трябваше винаги да съм подготвен. Потупваме в основата на веждата. Трябваше винаги да съм подготвен. Обаче не винаги ми се учеше. Имаше моменти, в които въобще не исках да уча и въобще не ми се занимаваше с това. И всъщност, като се замисля, май си спомням за доста такива моменти. Обаче се налагаше, защото иначе много ми се караха. И дори ме заплашваха, че няма да гледам детското, а тогава беше само поведнъж на ден, или че няма да изляза да играя навън с другите деца, или че няма да ме изпратят на онзи лагер, на който толкова много исках, на морето или на планина, или ме заплашваха, че няма да ми купят нещо, което съм поискал. Имаше толкова много заплахи и всичките за това учене. Толкова беше важно това учене. Все за него говореха. Все едно не беше важно какво искам аз, какво мисля аз, беше важно какви оценки само ще изкарам. И това продължаваше години наред. Всички неприятни спомени, които имам от моите ученически години. А те са толкова много. Толкова много неприятни спомени. И не само от родителите ми. Имам неприятни спомени и от съучениците. Много обичаха да се подиграват, когато носехме ниски оценки. Направо ни се присмиваха. Сочеха ни с пръст, ако не изкарваме добри оценки. Подиграваха ни се. Винаги имаше някой, който да се подиграва или да се присмива. Освен това и отношението на учителите беше различно към тези, които изкарваха по-ниски оценки. Сякаш бяха нарочени. И винаги получаваха различно отношение. Всички тези негативни и неприятни емоции от ученическите ми години. Направо имало моменти, когато ми се искало да избягам от час. Не можех да понасям ученето. Имаше предмети, които въобще не ми бяха интересни, изобщо не ги понасях, а трябваше да ги уча на сила. Не знам дали на другите им се е случвало, обаче на мен ми се е случвало. И имам толкова неприятни спомени от ученическите ми години. И толкова заплахи съм отнесъл. И толкова закани. Цялото това учене направо беше ужасно постоянно да се занимавам само с него. А пък в животът имаше толкова други неща, които можеха да бъдат по-интересни. Но не можех да ги правя, защото трябваше да се учи. Цялото това учене, всичките тези притеснения за оценки, за изпити, за кандидатстване, кога, къде и какво ще се учи. И цялото това негативно отношение, което се изливаше от всички около мен. Направо само се си мечтаях за момента, когато ще свърши цялото това училище и повече няма да погледна учене. Мислех си, че като завърша и повече никога през живота си няма да уча. Обаче не се получи точно така. Оказа се, че целият живот после е учене. И всички тези неприятни спомени от училището се пренесоха и в живота ми. Във всички останали сфери от живота ми, в които се налагаше да уча нови и нови неща
или в които се налагаше да уча неща, които не искам, обаче работата ги изискваше. Затова сега искам и избирам да се освободя от всички тези неприятни спомени и емоции и да изчистя емоционалния заряд от всички тези неприятни случки в ученическите ми години, за да мога да си освободя пространство за учене сега, за да може да ми олекне и за да може и на децата ми да им е по-спокойно. И сега спираме потупването. Предполагам, че може би са се отключили някакви спомени. Ако някой е готов да сподели, моля да напише в коментар. Ако не желаете да споделяте в коментар, просто може да ми сложите по един палец, за да видя, че участвате активно и че потупвате заедно с мен. Виждам тук един коментар. Учим, учим. Да, цял живот учим. Точно така. Да, мразех да уча по математика, виждам коментар. Да. Мисля, че абсолютно всички сме имали предмети, по които не сме харесвали да учим и въобще не сме разбирали защо го правим това нещо. Аз лично мога да споделя в момента от децата ми, че има ситуации, в които ми казват: а това за какво го учим? Кога ще ми трябва? Днешните деца са доста по-осъзнати от нас. Всъщност. Да, има ли някой, на който са му излезли лоши спомени, случки, ситуации да са изникнали? Ако не искате да ги споделяте в подробности, може просто да сложите по един палец или да кажете да, спомних си случка или ситуация. А ако я споделите, можем да я и поиступаме, така че да се възползвате от това видео на живо максимално. Ага, имаме друг нов коментар. Не понасях, че по физика ме изпитваха винаги първа. И колкото да учех, винаги имах 5. Да, това си е неприятно. И сега, ако ми кажеш на дълбоко ниво и как се чувстваше, когато те изпитваха, толкова много си учила и винаги имаш 5. Какви чувства са се загнездили в теб там, неизразени? Какви емоции има там? Как се чувстваш от това? Тук имаме нов коментар. Страх от изпити. Точно така. Има страх от изпити. Окей. Да, ето. Разочарование, гняв, раздразнение. Точно така. На някой друг излязоха ли му силни емоции, върху които да потупаме? Моля, напишете ги. Бъдете щедри към себе си. Това е подарък, който си правите. Освен за вас, го правите и за вашите деца. Добре. Тогава предлагам да потупваме последния начин, да направим още един рунд потупвания. Въпреки че имам цялото това разочарование, гняв и раздразнение от училищните ми години, аз приемам себе си и всичките си чувства. Въпреки че имам цялото това разочарование, гняв, раздразнение и дори имам страх от изпити, аз приемам себе си и всичките си чувства. Въпреки че имам огромно разочарование, гняв, раздразнение, страх от изпити, от цялото това учене в училище, от целия училищен живот, аз приемам себе си и всичките си чувства. И нека потупваме сега. Имам страх от изпити и огромно разочарование, гняв, раздразнение. Не понасях, че по физика винаги ме изпитваха първа. И колкото повече учех, винаги имах 5. И това остави в мене огромен гняв, разочарование и раздразнение.
Мразех да уча и по математика. Беше ужасно. Всичките тези математически уравнения и формули бяха ужасни и отвратителни. И най-вероятно и съучениците са ми се подигравали. Защото има други, които обичаха математиката. И има други, които изкарваха по физика по-високи оценки. И не само това, ами имаше и такива, които учеха в пъти по-малко и изкарваха по-добри оценки от мен. И как да не е гневен човек? Не гняв, ами направо торнадо ще мине през мен. Въобще не е честно. Нищо честно няма в това училище и в това учене. Учиш, учиш, а после ти пишат някаква оценка, която я отговаря на наистина на знанията ти и я не отговаря. А понякога учиш, учиш, учиш и накрая ти се падне точно това, което най-малко знаеш и изкараш слаба оценка. Еми, нищо честно няма в това училище. Как после да учиш и да се радваш на изпити и да искаш с радост да учиш в живота? И как после да кажеш на децата ти, че ученето е готино и да го правят с страст и с любов и с съотдайност и да са вдъхновени? Еми, то няма как да стане. При толкова негативни спомени, страх от изпити, гняв, разочарование, раздразнение, присмех, подигравки и всички тези ужасни неща в училище и всичко това, което не беше честно. Как да нямам страх от изпити? Как да уча с удоволствие нови неща в живота и как да кажа на децата ми, че ученето може да носи удоволствие и удовлетворение? Откъде да го измъкна, да си го измучат от пръстите си ли? Няма как да стане. Ако се замисля, сигурно мога да изкарам поне 20 случки, в които са се отнесли несправедливо към моята оценка. Сигурно мога да изкарам поне 10 случки, в които на човек, който е знаел по-малко от мен, са писали по-висока оценка от моя гледна точка. Сигурно мога да изкарам поне 30 случая, в които точно съм забравила да си напиша домашното и точно на мен ще ми напишат двойка. Сигурно мога да изкарам доста случки, в които ми се е паднала точно тази тема, която най-малко разбирам и най-малко знам. И как тогава да е честно ученето? Как тогава да обичам ученето? Като всичко е за някаква си оценка. Всичко е толкова субективно. Просто ти пишат някаква оценка. И това оставя в теб гняв, разочарование и раздразнение. А пък има и такива, дето почти не учат, прочетат веднъж урока и могат да изкарат не шестица, ами десятка. А има други като мене, дето могат да учат с часове и нищо да не им влезе в главата. И как да кажа после на децата ми, че ученето е вдъхновяващо и че е прекрасно? Като имам толкова негативни спомени. Като съм мразила да уча по определени предмети или съм учила и съм се скъсвала да уча по други, а винаги съм получавала по-ниска оценка. И се е останал в мене толкова много гняв, раздразнение, негодование. И съм преживяла толкова много присмех и подигравки от съучениците. И дори имам страх от изпити. Добре, след този рунд потупване, моля, напишете ми какво се случва с вас. Има ли промяна в емоциите, които излизат, в чувствата? Излязоха ли нови случки? Междувременно е хубаво да пиете много вода, защото когато те сминава през организма, с това потупване, през меридианите, се изчистват много негативни емоции. А всъщност ние всичко чистим физически от тялото и водата помага да се изчистят и чисто по физически начин да се изчисти тялото. Така че пийте много вода. И ми напишете дали има промяна в начина, по който се чувствате след този рунд потупване.
Обикновено след такъв умно потупване, емоциите, с които сме започнали да, които сме потупвали, намаляват, но също така може да се активират случки, които са много негативни и всъщност да се получи нарастване на негативните емоции. Затова моля, напишете ми какво е състоянието при вас. Появиха ли се нови негативни емоции? Понижиха ли се тези, които имаше? Изчезнаха ли? За мен е важно да знам какво се случва с вас след този рунд потупване. За да може да направим още едно мъничко потупване в положителна посока, но преди това искам да знам дали има нужда да се поизтупаме още негативни емоции. Все още изчаквам вашите отговори и вашите коментари. Може да ми напишете също откъде ме гледате и да споделите видеото, за да може да стигне до повече хора, които да може да го гледат и да се възползват от него. Добре, получих коментар. Да, има промяна, но за мен оценките са с квалификация. Гадните, тъпи оценки. Макар, че винаги съм била отличник. Да. Гадните тъпи оценки. Това е доста сериозна квалификация. Споделено е. Добре, благодаря. Нека да стигне до повече хора, които имат нужда да се възползват, които не знаят, не са чували за мен, не са чували за техники за емоционална свобода и за тяхната висока ефективност. Добре, значи тогава ще потупаме още мъничко върху гадните тъпи оценки, след което ще направим позитивен рунд потупване. Въпреки, че оценките за мен бяха с квалификация, гадните тъпи оценки, аз сега приемам себе си и всичките си чувства и избирам да дишам свободно и спокойно тук, където се намирам в безопасност. Въпреки, че когато учех, за мен оценките бяха с квалификация, гадните тъпи оценки. А винаги съм била отличник. Аз сега избирам да приема себе си и всичките си чувства, да дишам свободно и спокойно и да се чувствам в безопасност тук и сега. Гадните тъпи оценки. А винаги бях отличник. Оценките за мен бяха с квалификация. Всичко трябваше да се учи за оценка. Няма значение харесва ли ти или не ти харесва, интересно ли ти е или не ти е интересно, лесно ли ти е или ти е трудно, има ли кой да ти помогне или няма кой да ти помогне. Важно беше да се изкара гадната тъпа оценка. Това беше толкова важно, че направо не можех да понасям ученето. А винаги съм била отличник. Така трябваше. Много беше важно да изкарвам отлични оценки. И много от съучениците ми бяха така. Имах съученици дори, които ги наказваха и не излизаха изобщо от вкъщи, ако изкарат оценка различна от шестица. Имала съм дори съученици, които ги биеха, ако изкарат оценка различна от шестица. Чувала съм да казват какви ли не много неприятни неща на мои приятели и съученици за това, че са изкарвали по-слаби оценки. А всъщност е имало случаи, когато дори съм знаела супер много и от притеснение не съм могла да кажа достатъчно, за да изкарам добра оценка. Обаче това нямаше никакво значение.
Нямаше никакво значение дали нещо ми харесва, дали нещо не ми харесва, дали ми е лесно, дали ми е приятно, дали искам да го уча или не. Нямаше никакво значение какво е моето емоционално състояние, дали се притеснявам или не. Имаше значение само какви са гадните, тъпи оценки. Тези гадни, тъпи оценки, само те имаха значение. Нищо друго нямаше значение. И само те говореха. И когато получиш гадна, тъпа, негативна оценка, абсолютно никой не те питаше защо си я получил. Дали си знаел всичко и си бил притеснен, дали са те изпитали точно на единственото нещо, което не си могъл да разбереш и не е имало кой да ти помогне. Никакво значение нямаше и никой не те питаше. Имаше значение само каква е цифрата. Само цифрата имаше стойност. Тези гадни, тъпи оценки. И как да обичаш ученето и училището тогава? А после цял живот ти се налага да учиш нови и нови неща. И трябва се налага да ги учиш с всичките тези негативни спомени от училище. Много е неприятно. Тези гадни, тъпи оценки. Само те имаха значение. А емоционалното състояние на детето никой не се интересуваше от него. Имаше значение само цифрата на гадната тъпа оценка. И това остави много лоши спомени в мен. И го помня до ден днешен. Толкова беше ужасно. Гадните тъпи оценки. И сега започваме направо по положителния рунд. Обаче аз сега вече съм голям. Сега вече съм зрял човек. Вече пораснах. И виждам, че в живота ми се налага да уча нови и нови неща. И не просто ми се налага, ами аз самият искам да уча нови и нови неща. Защото искам да се развивам. Искам да постигна нови успехи, да имам изобилие, да променя статуса си, да уча нови неща, които са ми интересни. И искам да променя отношението си към ученето. И искам да изчистя всичко негативно, което е останало в мен от цялото ми училищно образование и от всички училищни спомени, и не само от училищните спомени, ами въобще от цялото отношение на обществото към училището, към ученето, към оценките и към това каква професия имаш. А сега избирам да се освободя от всички тези негативни емоции, да разтоваря емоционалния заряд от всички неприятни случки в училище. Защото знам, че ученето ми е нужно, защото знам, че с него мога да се разширявам, да надграждам и да стигам нови върхове. И защото искам и децата ми да се чувстват свободни, и да нямат тези неприятни емоции, които аз съм имал от моето детство, от моето училищно образование. Затова аз сега избирам да направя тази промяна за себе си. И да намеря всички начини, методи, средства и да ги използвам, за да мога да изчистя от себе си и от спомените си и от подсъзнанието си всички негативни случки и емоции. От училището и от ученето. И така да помогна и на себе си, и да дам добър пример и на себе си, и на децата си. Защото би било чудесно да видиш как децата наистина учат с вдъхновение и да видиш как наистина ги оценяват по реалните им знания. Би било прекрасно. Нали? Добре. Моля, дайте ми някаква обратна връзка. Как сте сега след този рунд потупване? А аз докато чакам да видя вашите коментари, искам само да споделя, че следващия понеделник ще правим отново практика и много ще се радвам, ако ми пишете с ваши случки, конкретни спомени и емоции,
за да може след да подготвя следващата практика предварително и да може тя да е още по-богата от днешната. Супер, Светля, благодаря ти. И аз благодаря, че бяхте с мен и ме гледахте. Да, моля ви да ми оставяте, да ми изпращате лични съобщения или в публикацията, която е в страницата на Слънчево вдъхновение или в групата Пресътворяване на себе си, или в личния ми канал на Светлана Тодорова Ахая. Да оставяте под публикациите за тази практика вашите коментари, случки, негативни емоции, всичко, което си спомняте негативно от вашето училищно образование. Можете също така да питате ваши колеги, съученици, приятели, да ви кажат те негативни емоции и случки и да ги споделите или в коментар в публичните публикации, или да ми пишете лично съобщение. Ще оставя също така и имейл, на който може да ми пишете. С радост ще прочета всичко, което ми изпращате, за да може да подготвим следващата практика да е още по-богата. Много ми се иска да може да изтупаме колкото се може повече негативни неща от нашето детство, за да освободим пътя на нашите деца и да сменим нагласата към ученето в колективното съзнание, а пък не се знае, може пък някой ден да има и тест в училищата. Би било прекрасно. Я да видим сега, имам още един коментар. Татяна ми пише: много добре, благодаря ти. И аз много благодаря за това, че бяхте с мен. За това, че потупвахме, че се включихте в тази практика. И тук в това видео ще спомена също, че все още може да се включите в менторската ми програма за развитие, разгръщане и размах във всяка сфера от живота. В момента е минал само един лайв на живо. Следващият е на 12 февруари, ако не се лъжа, насрочен вечерта от 8 часа, така че запис от предишната практика на живо е наличен, така че ако някой се реши и има импулс да се включи в тази менторска програма, все още има възможност. Предстоят още 11 видеа на живо, лайфове на живо, всеки месец по едно, а през останалото време в групата със същото име давам домашни, които да бъдат да подпомогнат процеса. Така че първото домашно е поставено, групата е налична и ако имате желание да се включите, това все още е възможно, пишете ми. Благодаря на всички, които бяхте с мен. Споделяйте тази публикация и това видео, за да стигне до повече хора. Говорете с ваши приятели, познати, споделяйте за това, за тези безплатни практики. Молете ги също да споделят с вас неприятни случки от училищното си образование и ми пишете в коментари или в лични съобщения или по имейл, на който както му е удобно. Ще бъде прекрасно да отработиме колкото се може повече негативни случки и емоции. Благодаря на всички, които бяха тук тази вечер. Ще оставя линк към менторската програма. И също така ще оставя имейл, ако някой иска да пише по имейла и да споделя там неприятни случки и емоции, които да изтупаме следващия път. Благодаря ви на всички отново и до нови срещи следващия понеделник отново в 8 часа. До скоро!